През тази година Франция и Германия очакват по-голяма реколта от рапица, като Франция остава най-големият производител в Европейския съюз. Увеличения ще има също така и в Литва, Румъния и Унгария, показва най-новата прогноза на Европейската комисия. На фона на благоприятни метеорологични условия, с умерени температури и нива на валежите над средното, Германските фермери са оптимистични за своята реколта от маслодената култура. Според Брюксел тази година те ще уженят около 4,5 милиона тона или с 232 хиляди тона повече, отколкото през сухата 2022 година. За сега единствения проблем е, че на много места почвите са прекалено влажни, което забавя работата по полето. Прогнозата за френската реколта е за 4 милиона и 600 тона, с което страната за пореден път се нарежда на първо място в Съюза. Най-голямото увеличение се очаква в Румъния. Според експертите, в северната ни съседка ще бъдат прибрани близо 1 600 хиляди тона рапица, което е скок с 33% спрямо миналата година и най-добрият резултат за последните 6 години. С по-големи количества ще приключи кампанията и в Чехия, Латвия и Унгария, докато полските стопани ще приберат под 3 милиона и 400 хиляди тона или с 8% по-малко. Въпреки това Полша остава на трето място след Франция и Германия. През тази година в Европейския съюз ще бъдат прибрани 20 милиона тона, смятат от комисията. Това ще бъде не само с 464 хиляди тона повече, отколкото през 2022, но и втората най-голяма реколта за всички времена. Досегашният рекорд беше постигнат през 2014 с 21 милиона и 800 хиляди тона.